Добре, защото нов World Play Games, аз съм известен враген канал In The World. И това е новият апдейт на Harry Potter Hogwarts Mystery. Както може да забележите, апдейтът е свързан с Хелуин, така че да разберем за какво става този. Мисля, че издържа доста готино. Сега ще скилваме, разбира се, какъв е самият апдейт тук. Има за Хелуин някакъв нов сезон. Окей. Ще го разгледаме и него. Нещо не се включва. Остава така. Окей, после ще го видим. Добре. Така. Да пуснем нещо от тези работи. What? Мелда, размерът. Из Мелда. Остава Хагрид. Окей. Ще го правим това. Така. И така като цяло, ето да ви... Какви са окрасите? Тук окрасите са същите. Тук определено е забавно, да, това са интересни работи. Как може би има доста тикви навсякъде. Залата ли решава? Това мисля, че от едно от най-голтините места как е направено тук. Наистина много добро.
What? Имаме нови работи. Бонус. Така че двете може да ги платите отпуската, за да ги вземете. Ето е залата. Тя е украсена с фигури отгоре. Тук там някой тип от тук някъде по-облита. Като цяло да, добре направено. Също е готвен към. И не е чето на всякъде. Което също има летящи малки магиосници. Виждате ли малките магиосници как летят? Добре. Да, и това е готвен как се го направят тук отвънка. Много яко. Хоксмит също е направен интересно. Ето го вакат. Тук също има типи. Чайте ви в магазинчетата дали също са украсени. Така, тук бяхме преди малко, не се същам как беше. Някой е знае какво е краса тук за момента. Тук. И тук няма някаква краса за момента. Мисля, че има някаква краса тук по магазинчетата. Замкото. Какво има в замко? Не знам като не е красиво, но не е така. Може би фестивал, но ако пуснат фестивал, може би е красиво в това време. Куидич стадион е украсен с тикви. Естествено съм от греш, няма да е украсен, но тук е украсен, който е готин купак. Тук също е украсено. Holy shit, стаята е много готина между другото, да? Виждате ли? Стаята е брутална. Има си насякъде тикви. Много, много добре, да. Забавно. Кво става, мен? Кво се чешеш по брадата? Вижте тая матка как мърда. Да, е като на филма. То е ясно, че като на филма просто не знам как си разцъква обаче. Тук в самост е в стаята, което е много готино между другото. Учиш ли? Учи, учи, само за някой изпит. Те двамата се дават на здраве там. Така, тук също както виждате има тикви. Още двама учени любивци. Тоест даже пробва някакви магии най-вероятно. Огънът си гори, защото времето е хладно. Времето е определено хладно, така че нормално да гори огън според мен. А, е, до тук съм. Да. Добре. Окей, като цяло, това мисля, че беше от стаята. Добре, готинко е. Но това е като дворната ли? Та е добре.
Не, някъде ли какво има? Не знам, също е добре. Тук какво има тук? Добре, да, и тук е интересно. Направо е интересно. Как ли при... Не, тук няма красивата. Но тук дали е красива? О, да. Стаята за питки е украсена също. Добре, добре, много готино. Чай, ще бим някой. Сандра. Сандра е ступава. Каква ръпличка. Готина ръпличка, да. Браво, това. Добре, Сандра беше готина. Нещо беше готина Сандра. Добре, това също беше готино. Това тук доста добре са го направили също. Тая карта е много добра. Тук също изглежда интересно. Е, тук не знам как ще съмнявам, че е някакво такова. Не, не. Няма правилата. Но библиотеката мисля, че бъде направена интересно, не съм сигурен, може и да не е. Не, явно не е. Ами не, библиотеката. Явно сте решили да не слагат никакви тики тук, да не стане кафе. Добре, окей. Тъкта гния тъкви. Тук не знам дали ще... Не, тук няма такива тикви. Бирата. Тикви ще не бирата. Тук също мисля, че няма. Да. Може да е в това. Лейкшор. Може да е. Нека да е там. И като цяло, тук са по-интересните места според мене, които са правени. Не, така изглежда. Добре. Също това са интересните работи. Това е така много тирането, което скочиха. Е.
Какво хора? Е, сега... Ми... Да, мисля, че... Това са новите нот, които са скочили, окей. Да, супер. Да. И така хора, които ви изключвам, може да пърсим, да се мога за канал за ключата за следващата изключка. И така. Надеюсь, мы вас...